Здрасти, аз съм OptendoBG и днеска правя кандидатура за Private сервера Bombcraft. И дано да ви хареса. Този свят е около на един месец. Не съм играл много в него, но специално вчера играх доста повече. И се опитах да направя нещо по-различно и сега ще ви покажа какво съм направил. Надявам се да ви хареса. Това е втория клип, защото нямах много време. Първо ще започна от отвън и накрая ще отидем при къщата ми. Ето това тук е за прасета фермата. Това е нещо като селце, така да се каже. Това му е центъра. Всичко лъка ми е много слаб, но да го използвам. Така, тук ми е кал фармата. Ето тук ми е съм моркови, картофи и това е тикви и sugarcane ферма. Това е... Сега ще ви покажа какво е, защото не мога аз да го обясня. Тук вземате майнкарта и въпраща доста и дълъг път, само да ви кажа. Това е доста трудно за строене, но като се замислите, ще ви стане интересно, но няма сега да се занимавам да ви го показвам. И ще ме разберете, вероятно. Нямам много ендър перли. Причината е, защото все още не съм ходил да бия дракона. И така. Тази ендър перла. Добре. Трябва да осветя малко. Торчове. Тук ще правя рибен ресторант, но все още не съм се здобил с материалите и с рибата, която трябва. Ето този блок. Така. XP фермата ми. И тук е всичко, което ми е дропнало, но това не го гледайте, сега съм си го сложил сам. Объркал съм се нещо. Би трябвало ето тук да ми падат зомбитата, но сега нямам успех. Много. И скелети също на време, както виждате, много стрели. Тук енчантвам. Всичко е правилно сървел, ако някой се усъмни. Ето сега. Нека си чуват много нещо, се е прецакало най-вероятно. Как да е? Тук няма врата. Ето я. Да я оправя така. Ето тук е нещо като малък ресторант, където се поръчвате и бармът, който влиза и ви дава. Тук, ето, това е само едно, защото все още нямам материалите. Самите материали. Но сега ще ви покажа и другия, който мен лично много ме кефи, как стана с тази системка. Да е пак нещо като малко ресторанче, ето тук е. Така. Ето това, цъкате го. И ето тук. Цъкате това, искате такова спържава, цъкате това, има също такава пържава. Пилете, всичко се има. И после само ако скажа да затварят, затваряте го. Да автоматично се затваря. Много ме кефи това. Тази рестос системка. Тук това не го знам защо се е бъгнало така, но някой път доста. Тук ми е ендър портала, но преди малко аз го включих. Трябва да ви фаер черча. Цъкате го и ето това разрушава. Това. Ако цъкнете това, ето, става ендър портал и влизате. Да ви показвам в ендър портал, защото не съм стрелял много. Това мен лично не ме кефи много. Много го скълъпих набързо. Тук е кал фармата. Да се кача нагоре, но там няма нищо особено. Ето тук на това остров, че мисля да направя някакви други къщи. Това не знам за какво го използвам, но
Тези къщи няма ви го показвам, защото не са много интересни. Ето тук съм замислил също така да правя една много красива къща. Не, че няма да... Те ще са две малки къщички ето тук. И една градинка ето тук, така отгоре и едно водопаче, дето се спускаме така надолу и слизам надолу, нали? Ще стане много готинко, ама ще трябва да се занимавам доста време. Ама мене ми се играе в Bombcraft. Но забравих да спомена, че се казвам Даниел. От град Трявна съм, на 14 години. Обичам да играя Майнкрафт, предимно с други играчи. Ще се радвам, ако вляза в сервер. Така, ето това е моята къща. Ето тук слизате надолу към моя chest room. Ето тук са брилник стендовете, да си правя пошенки. Повече са за weakness. И така. Няма да ви показвам. Ето това е малък chest room, така да се каже. Всичко си има. Всичко го пиша на английски, защото ми е по-удобно. Всъщност така, но в сървъра ще си пиша всичко на български език. Ето тук материалите, колко ще ти с такова всичко. Сега, тук е уид фермата. Няма да убирам. Май ще вали дъжд. Само да не завалите, че имам работа после. Този клип ще бъде доста кратък. И ето тук отгоре е моята спалня и ето тук спя и ще легна, ще изляза отвънка и ще трябва да си кажем чао. Защото... това е моят ник, да знаете. Ще кажем чао, защото трябва да вървя вече. Нямам достатъчно време да правя клипове. Ако някой може да ме разбере изобщо. Но ще се върнем от там, където бяхме. Нищо друго не съм построявал в този свят. Само... ето, тук само да се качем. Нищо особено не съм правил. Ами, с кое беше? Един крипър тук. Първо да го убием. И... това ще бъде за клипа. Опа! Правих грешка. Малка грешка. Това няма, моля ви, сега не го ще като ще го грешка. Добре, ето това беше за клипа. Дано да ви е харесало и дано да ме приемете. Довиждане.